Пак съм тук с час две. Много ме дразни, като стават части. Ама има още много по-лоши мисии от тея, снайперисти. Той избяга, ще го убият. Ама аз като ми лагва и трудно се умерват. Тук се е само с снаряди. Ей, толкова пустак, дето може да ме умери с снаряда. Ти не умря ли, бе? Моите прикриват идеален момент. Да ви умрях, защото ми гръмна в ръката. Това беше. Ей сега вече. Готово, сър. Браво, Сикс. Ето ги пак аз, Джаксън. Абе, майка ти е Джаксън, ме. Ако сега нещо ставаше... Ето го. Лорд Пик, къде е прасенцето? Лорд Пик. Ето сега тук. Готово. Готови сме. Сега едва теса. Къде с хеликоптерчето? Ето ги. Това беше мисията. Лучше как беше типа, патроните, бе, у мен. Сега да си дредорим тук с капания план. Само да, да трябва къде... Аз спаси живота на танга. На танга. Кой го спаси живота на танка? Аз. Точно така. Ясно. Дебил. Добре, ай, чао, това беше това.